И здравейте хора, аз съм ВБГ Протоси и днес ще има Jazzpunk. Много яка игра, малко странна, наистина много е странна. И ако имате някакви проблеми с очите, не дейте гледа. Така, аз съм я комплитнала, ама ще направя всичко за вас. Аз спрех цялата игра завърших, ама без никакви там референса, в смисъл от някои филми, такива импресии. Така, значи историята на играта е, че всички са роботи, аз съм единственият човек и трябва да крада разни неща за шефа си, нямам идея защо. Това е игра на Necrophone Games, които са доста странни ги правят, ама някои са им доста интересни като тези. Но ето, за това ви говоря. Да, Epilepsy и Surreal. Ето сега всички са роботи, по някаква разбирам. И аз съм единственият човек, вижте са. Ме трепят. Ей сега виждат ме, хвърлят ме тук в някаква фуния. Продължавам там. Наистина, сериозно ви говоря. Това е най-малкото, което може да стане. И сега, всъщност, на втория легъл ще станете като ненормално. Това толкова болят очите. За да ви кажа една смешка. Стрима обикновено, не стрима, а почвам да снимам обикновено в колко беше? 2 часа все и си викам, кога ще дойде 2 часа тъпно. Топа се оказа, че било 2:41. Се осаднах. Доста странна игричка. Доста интересна. Оу! Так, Epilepsy, долу. Аз се разобрах, че аз не нося очила, маля като ме болят очите, след като завърших тази игра. Това сега свършихме училище и сме в почивка. Това е ниво. Това всичкото е, това влиза в едно ниво. Добре, сега почва. Ще сливали сте тя с Epilepsy. Сериозно ви говоря, се чувствам, бе. Дарлингтън. Кой пише? Това е страшно. Да не е хорър гейм, бе. Са Майкъл Джексън. Да. Черните хора не могат да скачат. Няма значение. Здравей. Thank you. Какво? Персилс да... Добре. Вергайт, Readers, Digestive Organs. Soak. Playbot. What the fuck? Благодаря ти, женички. What the fuck? Наистина ли? Имаше пардяща възглавна. Fuck Soviet Union, хеви ти дебела. Топка мид. Значи трябва да открадна. Добре. The fuck? Няма да се другирам за вас. What? Той си има стълбички на Wine Cellar, супер винце. Тако е? Какво? За това говоря. Take one capsule every mission or until reality is sufficient. What the fuck? Айде да пръвна. Не искам да седна. Не удрях да наскоча да му твърквам. За това говоря. The Epilepsy Game. Фуки, събрал съм колко е яка и колко енергия ми дава. Фуки, бич. Здрави, пингвин. Толкова ми ще да падна. Маги за пътяме. What? I'm okay. I know that bitch. That bounce though. Аз съм Ники Минаж. Такова. Паднах на задника си, не ме заболя. What the fuck? Цуркомет са. Lost Forces салама спауня. Тюле, не е ли тест, бе? Да пак. Обичам да робя вкъщи. Ела тук, аз съм футбол, бе. Аз съм Неймар, бе. Аз съм Меси. Fuck you, бе. Бе, какво са правиш, бе? Меси, 360 скоп. What the fuck, за това ви говоря.
Oh, look at my dildo, bitch! Окей, дай да видя коляма. Yeah, what the fuck? What? What the fuck? Excuse me. Excuse me! Я живея тук, кучке. Кой се обръща живее? I have asthma. Браво. А я ще. Dildo. Dear God, I'm a big. Какво? Няма да ме изритате! На всички ще надъхам. Кой гледаш бе, капут? Eat my dildo. Шива душевек. Bitches. Ням пуканчици. Ням. Son of a. Кой бе? Ще кажа един санафа. Санур. Fuck you, bitches! Crowd run. What the fuck е това бъгла? Оздравей, педерашчо! What the fuck is wrong with me? Get there. What? Кой са? Get a drop. Няма бе, ще крадае. Здравей, Джони Тест. Абе, пусни ма бе, тъп почтенски дил. Не ми обръщайте внимание, просто съм тъпунгер. Я баш, фърлям, аз съм Майкъл Джаксън. What? What the fuck? Какви са тия ръце, брат? От картон ли са? Кажи. От картони не изглеждат, the fuck? Колко яко такова беше. Гледа так. Аз съм пимп. Какво? What the fuck? Аз не съм сигурен. Искам пак. The fuck? Продължай да друси. Няма да дам вече парички, педерос. Какво? Това е причина стар... Cycle Inventory. Look at my money, bitches. I'm a pimp. Look at money. Bitch. What the fuck? Type Q. Здравей, макарончо. Пиза. I love pizza, motherfuckers. Just think pizza. Вот е лаптоп. What the fuck? Това... Какво е тая игра, бе? Сега ще е някакъв хорор гейм. И сега ще ми излезе нещо за... Аз много се плаша лесно. Махай се! Здравейте, бичес! Ще ви нарежа, бичес! Пиза кабин! Аз съм касапин! Пица касапин! Get bitches! Get! Черни човек носиш, бе! Педро! Дай, бе! Ще го нарежа, бе! Headshot! Fuck you, bitches! What the fuck, бе? I'm going to make you sauce. What the fuck? Fuck me, какво е страшно? Мода пича! All work and no play, ми бяха дълпица. What the fuck? What? Fuck me! Няма да те пусна! Това ми е спутката. Това е баса страшното. Аз съм супер плашлив, аз съм гей. Здравей, сине! What the f... Want you some gum? Това знам как ще стане. Сега ще го гръмня. My eyes. I love this fucking game, it sucks. Bitches.
Здрасти, Педро. Да, имаш много О, ти взял кубетки! Искам кубетки! Дай кубетки, Педро. Как си ти гей? What? Един път ми стане така, подскочих на то на лицето и ме стреля 5 метра в въздуха. Това не го такова. Здрасти, аз съм тук, бе. Тук има ли? Не мога да го бутна пак. Не, това е това. Swing Queen. Ланката те и нас, бич. Боинги. Тук не сме разгледали. Fuck yes. Хипон телнет. What? Мене номера ме 8896. What the? Знаеш, че са картонини! Illuminati discovered! Oh my god, fuck me! Добре, какво пише? Xerox Park. Xerox! What the fuck? Четен филиен това вече, добре. Get wrecked bitches. I'm afraid you don't have a point. Fuck you, bitch. Батман е тук, бе, bitches. Аз съм Батман. Ще платя. Sorry, I cannot allow you access. Аз няма да аксесвам, само... Само това ще... Някой го са. Водка и бискит с 6 часа. I love vodka. I love biscuits. Айде. И картофел обичам на ланч. Fuck yes, bitches. Той ще влезна с това за стъклата, bitches. Картон. Здравей, плешив Педро. Suck on my dildos. What? Стига на бъгва, де. Лут. Гилния, дай да ги видя. Той като инженера ще... Добре. Suck on my dildo. Hit my dildo, всъщност. Аз вече няма да видите. Кой ви каза? Бутончета! Fucking bitches! Ще влезем от тези прозорец. Боинги. Това кое? Space alien! Fuck you bitches, you can't fuck on these nuts. Suck my nuts, bitch. Kill. Monster kill, bitches. What? Добре. Каква е там музика, бе? Той е вирус. Какво там това? Ключе. Помагаем tripping balls. Какво правите, бе? What the fuck? Тя е секслип. Fuck this shit. Това мога да... Добре. Това кое е? Не. Какво? Сериозно ли е това, което си мисля? Баси. Това на Джоня, на Чичо Джоня. What? Fire alarm. Ice alarm. What the fuck? What? Conscious float lubricant. Не е мокър, е лубрикант. What the fuck? What? Не знаех се. Fuck you. Снимаме. Костите. Need to feel my heart. Frame of the month. What shit. Ето това ви говоря. This game fucks me. Комрад Крунч. Insert глюбе. Ням. Пиш. Комрад Крунч. Thank you for talking.
това много ма кефи. Фок е. Кер... Ай, фак. Омага, приеми парите. Оп. Слипнах ли? Бич. Омага. Best fucking game, хора, и това ви говоря. Най-яката игра е това, много обича. Сега може да си хапвам кубети. Не, ще дам кубети на ръбките. Виж какви са вкусни. Welcome back. Our benefactors wish to extend their gratitude. What? Track down this man. He's... What the... Това защо им прич? CLO. Омага, кидни. What the fuck? Омага, аз ако имах толкова парички, PlayStation for this. Motherfuckers. I know you do well by me. If you don't mind, I've got a landline to install. What? И обувките му ста. Той пак се напи. Ето път няма да твърдя, защото... Значи ще трябва да... Ето тексанеца. Ай, кълбоя му с кълбойте. Бяга, бе, бяга. Follow the cowboy. Айди, бе, краварче. Аз съм свиня, аз съм спай. Каче кучим. Това защо ми прилича на... Или на музици на топки от нещо. Мисус... Сори, аз си казвам... Мляко ли е това? Пиджан милк! Няма да ти казвам. Кой е това, бе? Абсинт ли е това? Моки вода! Калай. Е, това ли ти е фронтвейта? Много. Калай! Давай, калай, калай! Bitches, want some калай! Welcome. What? Добре. My voice? Не вара, не въркала. What the fuck? Няма да вземам кеш мъни. Кимасу, ман! Колата е затворена. Гадно ти, че не мога да влезна в всички. Ето ли търсихме, бе, брат? Ама защо ги държи на хуя си? Но дали ли са това? Вкусно. Но дали? Спагети. Сега, какво е това? Please don't overclock my one. Мага. Че искам да гледам мечо. What the fuck? What the fuck? Защо? Еми, от тази игра разбрахме, че ето е сандвич ловър. Калай! Качме му се! Еми, ти ги бич! Ха! Рект! Нубз! You shall not pass! Сванахте ли го, бе? Еко как боя! Аз съм перверт. Точно така би! Какъв е то оборкан? Какво трябва да събираме? О, здравей! Паят си, после ще му го излием на той в храната. I'm a pervert, I dare you. I dare you to touch my giant nuke. Както казах името. Калай ли си, бе, бич? Калай ли си, бе, бич? I like kawaii, bitch. Kawaii, motherfucker. Hello. Fuck you. Oh my god. Това... Това е много трудно, реба. Сечко ти зади, ще умре. Гледай го как лапа същото магарето. Лапа и това суши.
Ама няма да го запълва. Дяж го бе, ще имаш разстройство. Мога. Не искам да знам какво се случва там. Хора, пригответе се. Помага. What the fuck? I got the kidney, bitch. Got that kidney. Motherfucker. Hi, bitch. Enjoy your night. Ще бия с този киднey. Ууу, блимпа. Darling Station. Fuck. Hand over the wetware, and we won't do something ridiculous. Spare you, bitch. Cash money. We're just gonna let you live. Nobody's gonna stop me, bitches. Bowling joke. Hi, bitch. Big. Hi, Bill. Big. Do you like kidneys? This is your last chance. We've tried to reason with you. Please don't hurt me. Исках и той да не го бия. Fuck yeah! Откраднах му кидни. О! Това е сужен, хора! Това е сужен. Искам просто да поплувам. Буда! О, Буда! Текс. Ох, мале, Буда, хвани ме. What? Урбада. Пак ли почваме? Искам почивка, тя само го тормозят. Fantastic work. Now I can finally let my steak kidney pie. Second kidney. That What? last job seems to have attracted us a bit more. Как се готви, бе, брат, бе? То всичко е напълнено с вода. Cool down a bit. To cool down. In the meantime, Vacation! Yeah, you fuck bitch want some of my vacation. expenses paid trip to Кай так Carl's резорт? Resorts. Fuck. Go on, get some on a date. You look like you could use it. What the f... Мага. Та хора мисля да спра този епизод тук, така че приятен ден.